САЩ готвят нов удар срещу Украйна. Съединените щати обмислят значителни промени в своята военна политика спрямо Украйна, включително възможността да забранят използването на изтребителите F-16, предоставени на Киев от трети страни. Освен това, Вашингтон може да прекрати програмата за обучение на украински пилоти на своя територия. Това решение се обсъжда активно в американската администрация след напрегнатата среща между президента на САЩ Доналд Тръмп и украинския лидер Володимир Зеленски на 28 февруари 2025 година. Според източници, запознати с ситуацията, срещата не само не постигнала очакваните резултати, но и разкрила дълбокото разминаване в позициите на двамата лидери. Докато Зеленски настоявал за продължаване на военната помощ и възстановяване на изгубените територии, Тръмп поставил акцент върху мирните преговори и постепенното изтегляне на САЩ от конфликта. В този контекст, възможността за ограничаване на експлоатацията на F-16 изглежда като част от новата стратегия на Вашингтон. Изтребителите F-16, които Украйна получи от страни като Дания, Норвегия, Холандия и Белгия, бяха доставени с изричното одобрение на САЩ. Това означава, че Вашингтон има последната дума относно тяхната употреба в бойни действия. Ако администрацията на Тръмп реши да наложи забрана върху тяхното експлоатиране, Киев на практика ще бъде лишен от този важен елемент на своята въздушна отбрана. Освен това, такова решение би поставило в неудобно положение съюзниците на САЩ в Европа, които вече са инвестирали значителни средства и ресурси в обучението на украински пилоти. Блокирането на F-16 не само ще ограничи бойните възможности на украинската армия, но и ще подкопае европейските усилия за военното укрепване на Киев. Паралелно с възможната забрана за използване на изтребителите, Белият дом разглежда и вариант за спиране на тренировъчната програма за украински пилоти, която се провежда в базата на Националната гвардия на САЩ в Аризона. Тази програма беше стартирана именно с цел да ускори оперативното въвеждане на F-16 в украинските военно-въздушни сили. Ако тя бъде прекратена, това ще означава, че дори и наличните в Украйна самолети ще останат неизползваеми поради липсата на достатъчно обучени екипажи. Решението на Вашингтон идва в момент, когато администрацията на Тръмп пренасочва фокуса си от военна подкрепа към дипломатическо уреждане на конфликта. За разлика от Зеленски, който настоява за продължаване на бойните действия, Тръмп и неговите съветници са убедени, че е време за преговори. Според източници от Белия дом, американският президент е възприел отказа на Киев да обсъжда мирно споразумение като знак за неподчинение. Това е накарало администрацията да започне преразглеждане на военната помощ, включително бъдещето на доставените изтребители. Ако Вашингтон действително наложи забрана върху използването на F-16, това ще доведе до напрежение не само в Украйна, но и сред европейските съюзници. Страни като Нидерландия и Дания вече обявиха, че планират дългосрочна военна подкрепа за Киев, а подобен ход от страна на САЩ ще постави под въпрос тези ангажименти. Наред с това, рязката промяна в американската политика може да разклати доверието в трансатлантическото сътрудничество и да накара европейските държави да търсят алтернативни стратегии за сигурност. Ако САЩ действително забранят използването на F-16 и прекратят обучението на украински пилоти, това ще бъде ясен знак, че военната подкрепа за Киев навлиза в нова фаза на ограничения и преосмисляне. Вашингтон вече дава сигнали, че се стреми към намаляване на ролята си в конфликта и пренасочване към дипломатически решения. Как ще реагира Европа на тази промяна и доколко Украйна ще може да се справи без подкрепата на американските военни технологии, остава въпрос, който предстои да намери отговор в следващите месеци. Източник сайта Критично